Молитва ми, Богородице, спаси, спаси нас. Молитва ми, Богородице, спаси, спаси нас. Молитва ми, Богородице, спаси, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас. На Тебе, Господи. Сини, Сине Боживо, святих ревен си, поющие ти, аллилуйя. Спасини, Сине Боживо, святих ревен си, поющие ти, аллилуйя. Спасини, Сине Боживо, святих ревен си, поющие ти, аллилуйя. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сине и Слове Божие, бессмертен си, изволи ми спасения нашего ради, воплотитися Святые Богородицы и присно Деви Марии, непреложного человечивися, распнися же Христе Божие смертью, смерть поправи, единицы Святые Троицы, прославляем и Отцу, и Святому Духу, спаси нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй. На Тебе, Господи, аминь. Бо царстві Твоє помяни нас, Господи, блаженніші Духом, яко Тесть Царство Небесное. Придите, поклонимся и припадем ко Христу. Спаси ни Сине Божи, во святих ревен си, поющия ти, аллилуйя. Апостоли, мученици и пророци, святите ни преподобни и праведни, добре подвиг совершивши и веру соблюдши, дерзновение и мощнику спасу, о нас того, яко благо молите, спастися, молимся душам нашим. Помяни, Господи, яко благ души раб Твоих, и елика в житті согрешиша прости. Никто же бо безгрешен, токмо ти моги и представленим дати покой.
постигнуе и безмолвное житие, возлюбивши и во след Христа жениха Твоего усердно потекши, того благое и го воюност Твое вземши, крестним знаменем к мисленным врагов мужески вооружившися, постническими подвиги, пустыми молитвами, слезными каплями, углие страстей, погасила и си достославная параскево, и ниде в небесным чертозе с мудрыми девами предстоящий Христу, моли о нас, почитающих честную памят Твою. Со святыми упокой Христе души, рав Твоих, и деже не сболезнен и печальный воздыхание, но жизнь бесконечная над гробное ридание творяще песен. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прокимен глас шести, техните души ще пребъдат в добро. Към Тебе, Господи, въздигам душата си. И с първото послание на свети апостол Павла до Солуняни чтение. Братя, не искам вие да не знаете за починалите, за да не скърбите, както и другите, които нямат надежда, защото ако вярваме, че Иисус умря и възкръсна, Той починалите в Иисуса Бог ще приведе с Него. Проче, това ви казваме чрез Слово Господ, че ние, живите, които останем до пришествието Господне, няма да изпреварим починалите, защото сам Господ с повеление, при глас на архангел и при тръба Божия ще слезе от небето и мъртвите в Христа ще възкръснат първо. После ние, останалите живи, заедно с тях ще бъдем грабнати на облаци, за да срещнем Господа във въздуха. И така винаги с Господа ще бъдем. Братя, първият човек е от земя, земен. Вторият човек е Господ от небето. Какъвто е земният, такива са и земните. И какъвто е небесният, такива са и небесните. И както сме носили образа на земния, тъй ще носим и образа на небесния. И това ви казвам, братя, че плът и кръв не могат да наследят Царството Божие. Нито тлението може да наследи нетление. Ето, тайна ви казвам. В синца няма да умрем, ала в синца ще се изменим изведнъж, в един миг, при последната тръба ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни, а ние ще се изменим, защото това тленното трябва да се облече в нетление, а това смъртното да се облече в безсмъртие. А щом това тленно тяло се облече в нетление и това смъртното тяло се облече в безсмъртие,
тогава ще се сбъдне думата написана: смъртта биде погълната с победа. Де ти е, смърт, жилото? Де ти е, аде, победата? Жилото на смъртта е грехът, а силата на греха е законът. Да въздадем благодарение Богу, който ни дарява победа чрез Господа нашего Иисуса Христа. Алилуя, алилуя, алилуя. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй. Подай, Господи, Oh.
Oh.
Оправданий Твоих в зисках, помилуй.